Метафизия. С лицето към стената, това ще викаш на баща си. Купи вадя на парчета от багажници на S-класи. Факт да полис удържавам на мутренската власт под ножа всички в хип-хоп тероризъм. Втора част, мюти на вокали, претрупани с ефекти. Правя го да бъда рил, не за твоите респекти. На старта наредени сте, а всеки е издъхнал. Фейк МС-та черпят рими от кладенец пресъкнал. Затова на дереджеса продавам се на всеки. Нови пътища откриват по отъпкани пътеки. Онионист на рапета с панталончетата пити. Среден пръст за комерси и подобни паразити. С мастеринг на огонек всички ги събарям. Но въпросът кой е X-Ray, с действие отговарям. В студиото мачкам фейк рапета като гниди. И стоя трак лекувам музикални инвалиди. На невежите МС-та микрофоните отнем. Закони собствени си имам и други не приемам. Нещата се развиха така че по-лош да стана. Ликвидирам МС-та след правилна промяна. На невежите МС-та микрофоните отнем. Закони собствени си имам и други не приемам. Нещата се развиха така че по-лош да стана. Ликвидирам МС-та след правилна промяна. Пред теб съм като стелт, претруска установка. За мен ще ти е нужна нечовешка подготовка. От метафизия издавам, това са моите силни карти. С антикомерс надминавам всички български стандарти. А тях като ги гледам са доста занижени. От идиоти, от цинична треска задушени. Да станат триоджита с опитите провалени. Наведени отстъпват мястото си победени. Не съм отскоро, аз от доста време дирижирам. Просто виждам как променят се към лошо и разбирам, че правилен подход да е, но само към невежите. И не виждам друга опция това да забележите, че България се напълни с невежи и незнайни псевдорапери, редещи ми глупости безкрайни. Жалките комерци с копи-пейст ми се въздигат, но откъдето аз се връщам, те първа там пристига. На невежите МС-та микрофоните отнем. Закони собствени си имам и други не приемам. Нещата се развиха така че по-лош да стана. Ликвидирам МС-та след правилна промяна. На невежите МС-та микрофоните отнем. Закони собствени си имам и други не приемам. Нещата се развиха така че по-лош да стана. Ликвидирам МС-та след правилна промяна. X-Ray, метафизия рекът, нигъс. Казах, че от самото начало ще съм underground и такъв ще остана, мадъфакъс, няма се продам. Като никой няма да се продам за пари, ей, ще остана рил. Пред теб съм като C5, пред ми 19. Видиш ли ме в стихията ми по-добре скатай се. Че като гледам как на живо текстовете си забравяш. И с това, което наричаш про, код ти се представяш. В аудиторията си седи, сцената не е свободна. В тебе